Здравейте с прогнозата за времето. След облачния и дъждовен понеделник вчера, днес вече ни очаква по-слънчево време. Температурите сега почти навсякъде са положителни. В Кюстендил преди около час беше минус 1 градус, но в останалата част от страната тази сутрин е от 1 до 8 градуса. След обед ни очакват ето тези високи за края на януари температури, предимно между 7 и 12 градуса. През деня предстои временно разкъсване и намаление на облачността. Ще продължи да духа слаб в Дунавската равнина и Източна България умерен вятър. Над планините слънцето също ще успява често да се показва, но при вечер над масивите от Западна България, а през предстоящата нощ и над останалите се заоблачи. Ще бъде ветровито с умерен и силен вятър. Температурата в курортите от около 6 градуса. Поглед сега и към времето на континента. Над повечето райони днес ще бъде облачно. Дъжд ще вали на Пиренейския полуостров, на много места в Западна и Централна Европа, а също и над южните райони на Скандинавския полуостров. По-значителни количества се очакват в Източна Франция, в Германия, Дания и Южна Финландия. В северозападните и източните райони на Балканите ще превалява дъжд, а предимно слънчево ще бъде над Южна Гърция. Сега отново у нас с прогнозата до края на седмицата. До неделя времето ще се задържи динамично, но и сравнително топло, като към събота ни очакват и високи за сезона температури и по-слънчево време. До тогава обаче ще има и дни с повече облаци и дъжд. Утре в Предбалкана и по високите котловинни полета на Западна България е възможно за кратко дъждът да премине в сняг. В четвъртък ще бъде ветровито, а сутринта все още на места може и да превалява. Слаб дъжд и в петък, но пък тогава вятърът ще отслабне. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!